И ето ни The Black Dog и Dark Wolfen. Ще кестваме поредната игра на един добър българин срещу Moral. Сигурно доста малко хора си играли срещу известни хора играчи в StarCraft 2. Доста малко българи искаш да кажеш, че си играеш срещу известни чужденци. Да. Или поне ние не сме забелязали. Поне ние сме забелязали, но ние постоянно гледаме стримове, така че дори този стрим беше кестван, само че не беше воднат. Не е записан никъде, да, доколкото си спомням. Беше воднат от кестъра и долу в ляво левавия терен е нашия човек. По-известен като Яйсън, както го нарича чужденците. Да, така го наричаха кестерите Яйсън, но е ясен. Горе е Моралчо. Той си известен, няма какво. Той преди версията, която добави нови такива способности на Зерга, играеше с Теран и сега играе с Зерга. Версията, която набуфна яко Зерга. Бъфна, да, заради някои хора там. Заради Идра, казвай си всичко, не се притеснява. Да, Идра. Не се обижда изрода. Идра уруда ли бе? Както е, тази игра по принцип е някъде в средата на турнира на Craft Cup. Не от самото начало, Не се за да има притеснявай, кажи всичко, подценяване. си за Идра. Да. Тия сме. Няма да ви казвам кой е спечелен за сега. И тази игра не е уродена, просто така се паднаха в турнира и самия кестър намери Ейсън. Кое време се провежда играта, не те чух. Да, играта се провежда след Нова година, точно 2 часа след Нова година. Да, може да сетите за каква страст става въпрос. Страшна страст. Други хора пиехме и изведнъж ни звънят телефони. Моро Тази среща си игра. Тук виждаме Моро скалтира. Нека да видим за какво става въпрос по базите. Гледаме кой какво знае. Аз не знае, че Моро има втора база. Изгледа, че двамата играчи не бързат от началото да се притесняват с нещо. Двамата играчи ми изглеждат пияни в тази новогодишна нощ. Но не са пияни. За Ясен може сме сигурни, да, за Моро не. Моро си експанва, пуска Роуч Уорън, никаква армия, доста добре. APM, ако мога да включиш Пускам го. The Black Dog, да видим за какво става въпрос тук. Да гледам, много не си дават зор играчите. Няма много спамване, но има умерено спамване на контроловете. То APM повече си личи, когато има битка или нещо такова. Да, и като гледам приятен сцена в момента има битка, но не е. Сега при Моро и при двамата май изобщо взето спамване, но това си нормално. Така, Моро продължава да си прави само работници, никаква армия. И аз съм тръгнал да се развива на една база. Да, не знам защо така преди изобщо не го разкрил толкова спокойно Моро. Сега ще видим какво знаем. Също важи за Ясен, те двамата изобщо май не са разкривали от 1-2 минути. Моро знае, че Ясен има една барака, само нищо друго, след това не го е разкривал. Ясен знае, че Моро има втора база, нищо друго. Сигурно очаква Банши и поредната банална схема на Терана. Последният поредни много модерен последно време чиз, бих казал. Да, но Не знам дали очаква Банши, но като гледам нищо не очаква, само се развива Моро. Няма леер, няма детектор, има линки, роуч. Но преди тази игра, двамата играчи водеха много прави битки в другите преди да се класират тук, така че не знам защо толкова спокойно игра в момента. Мисля, че Моро малко подценява нашето момче в случая. Не го знае, не е известен. Ама не знам дали го подценява, но след като се завърши играта беше единия по-нервен от теб. 100%. Sec, please. Okay, thank you, go! Тук майче аз ми се обади точно на мен, затова е паузирал. Не е тук. Не е ли тук? Ти знаеш най-добре кога е било.
Нещо му насичаше, не знам точно какво беше. Винаги му насича на неговия компютър. Оп! Виждаме 2000 чувството. Моро вече има 3 куинки, 3 ролча. Очаква баншите, ето той си ги разпределя по ъглите. А не, той разпостира туморчетата. Но все пак... Според мен, Христо. Баншите очаква просто, да. Просто гледа се на груха много бързо. И не го скаутва, аз знам играч, който така предна фаза да не скаутва. Аз ти казвам, ето аз се тръгна да напада, мога го Ето го ясен. Research complete. Не е точно Олин, но взел е 5 работника. Иска да Един вид се подсигури застрахова, победа. ако не му стане атаката. Има доста работници, аз не е никакъв проблем да вземе повечко. Но аз съм атакувал на сляпо, той изобщо не знам, даже не го сканира. Ясен, да, нищо не знае за него, все пак това, което ние виждаме, показва какво ще се случи. Сега май ще сега вече сканирането. Тези дронки няма какво точно толкова да направят с тия елементи. Отделят идеално ще стана за куинките. Келионите за работниците и май това ще играят. Просто келиони и шанс за много. Слаба игра бих казал, Христо и на двамата играчи. Определено беше подценяване. Много голямо подценяване. Браво на Ясен все пак, победи доста известен играч. В средата на един турнир, ако мога да го кажем, че е малко по-финална фаза. Ще вземем и другия реплей от него и ще го кастаме по-късно. Това беше всичко.